се разделяме, нека в очите да няма тъга. Болки и радости ние споделяхме, всеки по своя път тръгва сега. С Богом не казваме само довиждане, зная очакват ни много лета. За пореден път стоите в училищния двор. Сякаш всичко е както преди, но усещате, че нещо не е. Това нещо е, когато вашата учителка дойде при вас и ви каже: скъпи ученици, честит първи последен учебен ден. И вече осъзнавате какво не е наред. Случай 12 клас завършва както абитуриентите пускаха гълъб. Гълъб ще да пуснем, защото път да носа върнат всички. И нека чашите пълни да вдигнем и сълзите от радост не крием. С тази на здравица клетва изричаме, че ще се срещнем, че ще се срещнем, се вричаме. Добре, че казах каквото имах да казвам преди малко, защото сега нямаше да мога нищо да кажа. Обичам ви, вие сте моя първи випуск. След броени месеци ще го напуснете завинаги и ще се завърнете тук вече като пораснали деца. Затворете си очите, но наистина. Върнете се 15 години назад и се спомнете на този ден. Как с нетърпение очаквахте да станете ученици? Може би преди няколко години сте мислили за този миг, като кога най-после ще дойде, но ето вече на прага пред него вие мислите съвсем различни неща. Сега обръщате нова страница от живота си. Но с малко доза страх, сигурна съм, защото до сега пространството, в което сте свикнали, то ще остане един спомен. Мои приятели, те както птиците, връщат се винаги през пролета. Днес се завръщаме, уморени от тичане, за да разкажем кой как живя. Искам да ви кажа една мисъл на Омар Хаям. Общувай само с хора, достойни за твоето приятелство. Забрави подлеците, не се унижавай. Ако подлият ти предложи лекарство, излей го. Ако мъдрият ти предложи отрова, изпия. И нека чашите пълни да вдигнем и сълзите от радост не крием. С тази на здравица клетва изричаме, че ще се срещнем, че ще се срещнем, се вричаме.